Гостът ни днес завършва българска филология в Софийския университет. Специализира в Националната школа по администрация в Страсбург, Франция, но споделя, че дори за миг не е помисляла да живее и да се развива извън България. От 1991 до 1997 година работи като репортер, редактор, водещ и директор новини и актуални предавания, а един от авторитетите в живота е големият телевизионен и театрален режисьор Хачо Бояджиев. Отдадена на работните си задължения и отговорности, тя безкрайно държи на семейството си и рядко прави компромис с времето за най-близките си хора. Днес наш гост е вице-президентът на Република България, госпожа Илияна Йотова. Госпожо Йотова, как бихте се представила днес? Би както хиляди българки, както милиони жени по света, вглеждаш се и си казваш, денят едва започва, а вече е 6. Днес е моя ден и аз трябва да бъда усмихната, трябва да бъда на ниво, трябва да си свърша цялата работа и в крайна сметка да остана и жена. Какво дете бяхте? Примерно дете, но и малко палаво. Аз като малка приличах много на Пипи Дългото чорапче и не случайно това е моята героиня, един от моите идоли в живота. Бях много рижа, с много лунички по лицето, с чип нос, достатъчно палава и достатъчно дисциплинирана. С много грижовни родители, с един невероятно строг баща, който ми даде, може би, най-важното качество. И това е дисциплината. Научи ме да бъда много точна с хората, никога да не закъснявам, да бъда възможно най-добрата във всичко. И, може би, не толкова за малко момиченце, но не играех много с кукли, а повече някак си върших други неща, по-подходящи за малки момчета. Има ли нещо, което вашите родители са успяли да възпитат у вас и сте се постарала да го предадете и на сина си? От много малка майка ми четеше страшно много и баба и дядо, които ме караха да заспивам всяка вечер с книгата в ръка. Това се опитах да предам и на сина ми, макар че с днешна дата ви казвам откровенно, не съм успяла особено, но пък запалих в сина ми любовта към литературата. Няма значение как я приема. В ранно детство още ли се зароди любовта ви към журналистиката? Не, знаете ли, никога не съм си поставила за цел да бъда журналист. Нито в училище, нито след това в студентските години. Цялата ми студентска кариера беше свързана с това да чета надписи на старогръцки и на старобългарски. Така виждах и бъдещето си в един чудесен научен институт, в който ще ходя заедно с археолозите, ще откривам богатствата на България. Така си мечтаях и затова всяко едно лято, докато бях в Софийския университет, аз бях на разкопки. И тази любов никога не остаря и няма да остарее, докато съм жива. 89-та година реши нещата по друг начин. Завършил си току-що университета, изкарал си държавните изпити, имаш чудесна диплома, знаеш какво искаш да правиш и в един момент се оказва, че не можеш да го правиш, защото се сменя не просто системата, превъртя се цялото общество. И трябваше да се намери ново поприще. Точно тогава в тези години се случи най-хубавото нещо, роди се моя син и съм благодарна на съдбата, защото освен най-голямото щастие, той ми даде и глътка въздух, за да разбера коя съм и какво искам да правя за напред. В онези години започнаха и първите конкурси за Българското национално радио и Българската национална телевизия, тогава единствената телевизия. Аз явих на един такъв конкурс. В началото работих малко в международна редакция, след което се прехвърлих във вътрешна политика, в По света и у нас. Бяхме със самочувствието на хора-откриватели. Журналистиката какво ви даде и какво ви беше от полза и после в пъти ви като политик? Възможността да мислиш и да повярваш, че можеш да кажеш истината на хората. Тоест, първо ти си се убедил кое е истината и след това си повярвал, че независимо от критиките, независимо от упреците, можеш и имаш смелостта да я кажеш на хората. Другото нещо, което е изключително, изключително ценно и което виждам и не го крия, това не е самохвалство, което не виждам сега в много политици, е способността да отсяваш наистина семенцето от плявата. Да видиш кое е важното в една новина и да я поднесеш така, че не ти да си я разбираш, а хората да те разберат. Когато започнах да водя централната емисия,
И първата ми среща с камерата беше много смущаваща, защото самата мисъл, че около 6 милиона човека те гледат, чакат какво ще им кажеш, е страховита. Но пък точно камерата ме научи да истина да говоря така, че всеки да разбира това, което казвам. През всички тези години, като журналист и като политик, се срещам с невероятни хора. Но журналистиката ме научи да ги откривам и да ги слушам. И това много ми помага и днес. Аз мога да отида в едно село и да слушам двама възрастни баби и дядовци и от тях да науча много по-мъдри неща, отколкото от един законопроект. Специализирала сте в Страсбург. Защо се върнахте да живеете и да отглеждате сина си в България, а не останахте, например, във Франция? Никога и през ум не ми е минавало да остана да живея на друго място. Даже, знаете ли, в началото на 90-те години беше ни трудно, ни бяхме много млади. Всеки от нас търсеше своето Елдорадо. Не казвам непременно, че е златно, просто своето Елдорадо. Моя съпруг много бързо спечели своите научни степени. Един от най-младите и перспективни лекари. По някой път, може би и на него му е минавала тази мисъл да отидем да живеем някъде. Но и двамата, без да сме говорили на тази тема, никога не сме поставили на масата този въпрос. Безспорно за позицията ви са необходими лидерски качества. Възможно ли е да възпитаме такива и част от вашите благодарения на специализацията си във Франция ли сте добила? Не само това. Целият ми живот е една и самоподготовка, и самодисциплина, но и любознателност. Няма случай, в който да имам ангажимент професионален и да не отида достатъчно подготвена. Даже моя съпруг често се подиграваше, бих казала, защото казва, прекалено много зубрачество има в тебе. Не, има любознателност. Искам да покажа, че там, където съм отишла, аз знаех защо съм отишла и да кажа това, което знае и мога. То смятам, че това е уважение към хората, които са те поканили. Безспорно сте имала възможността да общувате с едни от най-успешните хора, политици, държавни управници в световен мащаб. Има ли някой, на който се възхищавате, от който сте си взела някакъв урок? Откраднала сте си нещо, което и вие се стараете да прилагате и ви се е сторило полезно и ценно? Не са един и двама, но безспорно от всички, които съм срещала, в живота си има двама човека. На първия, това е единственият човек в живота ми, той не е политик, на който съм казвала шефе. И той се нарича Хачо Бояджиев. А другия човек, от който страшно много съм научила, и като познание, и като поведение, и като възможност да провиждаш във времето напред и цялото интелектуално чувство, с цялото познание, той все още е жив. Това е Жак Делор. А на какво ви научи Хачо Бояджиев? Ще ви кажа две думички. На свобода и на едно много здравословно количество цинизъм. Как успявате да балансирате между задълженията, които имате заради поста ви и времето ви с семейство и приятели, личното ви време? Не се лишавам от това. Дори в тези 10 години, в които прекарах в Брюксел, аз се връщах всяка седмица. С нетърпение винаги чаках петък или четвъртък късно вечерта, за да се върна вкъщи, да прекараме поне 2 дни заедно. След това нашия син отиде да живее сам, да си видя съпруга и котката. И това за мен бяха, възможно, най-спокойните и едновременно с това зареждащи мигове. Най-важното е хората, с които живееш. Ако там хармонията я няма, ако там няма разбирането, ако там има прекалено много егоизъм, няма как да се получи. Чувствате ли се успешна? Определено. Нека това да не ви звучи като прекалено самочувствие, но аз съм човек, който си поставя малки задачи. Не съм мегаломан. И когато видя, че нещо, което съм си поставила като задача, вече е факт и то е донесло някаква добрина на хората, за мен този ден е успешен. Успеха не е някакво
имагинерно понятие. То е твоето ежедневие. Какво се гордеете най-много? Безспорно със сина си. Коя е чертата, която най-много не харесвате у себе си и тази, която осъждате в другите? Това, което не харесвам в себе си, е прекалената емоционалност. И за толкова години не успях да се възпитам по друг начин. Не понасям предателството, не понасям злословието и елементарната завист. И това е нещо, което може да ме нарани. А това, което не харесвам в другите, определено е малодушието. За какво мечтаете? За внуци. Нека Господ тогава и благослови с тях. Много ви благодаря, госпожо Йотова, за това интервю. И аз ви благодаря и бъдете вие живи и здрави. Дано да имаме една спокойна година и да има малко повече мъдрост, разум и човещина помежду ни.